Ако искаш детето ти да те слуша, спри да използваш негативни думи, като не дей, спри или не. Тези негативни думи напълно блокират неокортекса, който е отговорен за висшите нервни функции, като слушане, разбиране, логика и критично мислене. Замени негативните думи с позитивни насоки. Вместо да кажеш на детето си «не викай», кажи «използвай интересният си глас». Вместо да му кажеш «не тичай на улицата», му кажи «ела да ме хванеш за ръка и да ми помогнеш да стигнем до колата». Вместо «не удряй кучето», му кажи «погали кучето, най-обича за душичките». Наслаждавайте се на резултата, колко кооперативно и помагащо ще стане детето ви, когато му кажете какво трябва да направи, а не какво не трябва да прави. Сподели това видео. Нашето бъдеще са нашите деца, а нашите деца зависят от това колко добри родители сме ние.